Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал Футбол за винаги. Да, аз съм момиче и обичам футбола. Как сте видели от тъмния и заглавието, днешния клип е на EA FC 24 Mobile, а по-точно ще вземем едно ново попълнение в моя състав, който е 100 overall. Сега ще ви го покажа. На вратата е Джо Харт, пред него са Маркес и Габриел Магадаеш. Десен бек е Ди Лоренцо, а ляв бек Фернандо Херо. В центъра на терена играят Маркисио, Бернардо Силва и Джейджи Окоча. Като ляво крило едно скорошно мое попълнение, а именно Неймар 98. Централен нападател феномена, от който аз лично съм много разчарован. И дясно крило, разбира се, Родриго, който според мен е една от най-добрите ми карти в футбола, да не кажа най-добрата. Но разбира се, Бернардо Силва и Окочи сами също доста стабилни карти, бих казала. Но, както виждате, не всеки играч е по на 12 ранг. Това е защото повечето играчи, които са по 12 ранг, ще ги махам. Освен Фернандо Херо, който още се чува дали да го заменям или да го оставям. Затова още не съм му сложила ранкове. Иначе ще махам скоро Джо Харт, Маркисио и, както сте разбрали, ще махнем един от двамата ми защитници, а именно Маркес. Но трябва да си вземем играча от маркета преди да заменим Маркес, а човека, който ще се присъедини към състава ми е Уилям Салиба 101. 70 милиона ми коства той. Откъде имах толкова милиони? От екстра тайм, пиковете, които са доста успешни. Бях пак на Меси, може би трябваше да го снимам на клип, но следващия път, когато отварям и нещо ми се падне, евентуално ще го видите на клип. Нека да сменим Маркез. Благодарям за всичко, което направи за отбора ми. Наистина легенда на тима ще си остане. Но ще говорим с Риба, има по-лоши статове. Няма нищо. Ние още просто сме го апгрейднали, затова общо взето сигурно. Но да видим дали ще дигнем оверал, в крайна сметка ми не дигаме. Ще прехвърля тези 10 ранка от Маркес към Уилям Салиба. Салиба, както искате го наричайте. Сега го избираме. Ще ми косва един левел, де факто. Но какво пък толкова за един левел. Ето го и Уилям Салиба, който вече е на 9 левел. Аз още не съм му използвал скил поинтовете, затова статовете съм се още на такъв етап. Но в момента сме на 9 левел, така че трябва още поне 6 левел, защото искам да го направя 15 горе-долу. Може и да не е 15. Ще видим как ще се получи точно. Тук българите, разбира се, няма да ги даваме. Или играчи, които според мен ще струват някога по-голяма цена. Не ги давам. Аз си ги паза. Аз имам доста играчи. Около 1100 мисля, че са вече. Вече стигнахме до силвърките, което не е никак добре за мен. Защото значи, че трябва да купувам скоро бронзове, за да мога да си апгрейдвам играчите, но с тези екшенджи може преспокойно да не си купувам играчите. Вече сме 13 лева. Рамзи няма да го даваме. Малко сложно ще го направим. По-скоро няма да може да го направим 15 чак. Но ще се пробваме все пак. Чонг. Защо имам толкова играчи на Лутън? Защото предстои клип, в който ще играя с отбор изцяло направен от играчи на Лутън. Така че абонирайте се, за да не изпуснете този клип. Забравих да ви кажа, че може и да харесате този клип. Също най-после станахме 15 лева с Риба. Но още не сме дигнали оверал. Време е да използваме скил поинтовете му. Вижте какви статове. 118 дефендинг, 102 дриблинг, той е защитник, 100 пейс, 86 пасинг. Това не е чак толкова впечатляващо, но 120 физикал. Буквално.
Но мисля да си ги използвам или пък за пасинг да ги използвам, защото пасинга му е лошо. Айде да апгрейднем на макс дефейнинга му, да е буквално на макс всичко, да. Сме 40-та минута, но още никаква намеса от сърба. Затова вие и не гледахте до сега. Нищо интересно не се случи общо взето. Тук не знам защо опонента ни хвърли топката към корнер за нас, но това е добре дошло за нас. Феномена там надскочен. Родриго, защо аз не исках там да подаде Родриго, нямам идея защо подадена там. Сърба за момента няма намеси, заедно с Габриел Магадаеш, добре обаче се съработват. Въпреки че по-голямата част остава за Габриел Магадаеш. Затова именно нямаше намеси от Сърба, защото да, позиционното на Сърба е отрично, само това мога да кажа, но отнемането на топката остава за Габриел Магадаеш, защото физиката му е по-добра от тази на Сърба. Като се замислих, това е дуото на Арсенал в истинския живот. Аз съвсем случайно го направих и в FIFA-та. Въпреки че аз съм фенка на Юнайтед, но малко сложно да направя дуото на Юнайтед защита в момента. Може да си купа Хари Магуайер и Джони Еванс. Това ще е отлично дуо защита. Опонентът праща палец нагоре. Тук сега Коча, добро подаване, Маркисио, отвратителна игра на Маркисио, Бернардо Силва и гол в 67-та минута. Ето първото нещо интересно общо след в матча. Сега е ред на опонента ни да отговори по някакъв начин. Тази карта на Маркисио ще е следващия клип, ще я махнем, извинявам се, защото тя е ужасяваща просто. Това е единствената ми огромна дупка в отбора. Следващата е Джо Харт, но Джо Харт си върши работата перфектно като за вратар, защото вратарите в FIFA-та няма голямо значение. Аз мога да сложа и Силвър и той ще ми върши същата работа като и Джо Харт, общо взето. Бернардо Силва за Джейджи Окоча, Феномена. Окоча отново губи топката там, Окоча, един Дзеко за Неймар. Какъв финт на Неймар! Опонента ни там, дали ще се възползва, мисля, че това беше намеса на Сърба точно. Точно на време се намеси французина, мисля, че беше той, но не мога да ви гарантирам. Ще видя на обработката дали беше той, или пък е бил, може би, Ди Лоренцо, или някой футболист, който и да е друг. Ето го и краят на матча. Нищо особено не се случи през тези 90 минути. Нямаше огромни намеси на Сърба, освен може би последната, която не съм сигурна дали е негова. Но нямам лошо впечатление от тази карта. Не мога да кажа, че имам и добро, защото все пак от един матч не мога да ви кажа нищо. Затова ще пусна веднага втори матч. Ето го опонента ни за втория матч, в който се надявам Сърба да има повече шанс да се намесва, извинявам се. Ето ни го отбора, който ви го показах още в началото на матча. Нищо не съм пипала за този матч. Ето го отбора на опонента ни. Интересен отбор. Не знам защо Фил Фолдън беше равбек. Не му видях другите защитници. Но това ми направи огромно впечатление. Маркисио за Родриго. Родриго срещу Фил Фолдън, който не знам защо е на левия бек. Явно опонента ни има нещо в предвид, що му го е сложил там. Неймар. Дъмфрис срещу него. Не знам, Фил Фолдън не мисля, че има добър дефендинг, може би заради Пейса го е сложил там. Каква грешка на опонента ни! И гол на Джейджи Окоча още в 10-та минута на този двубой. Опонента ни тук допусна огромна грешка. Де Бройне владее топката сега. Дъмфрис. Де Бройне. Фернандо Херос отлична работа. Феномена не успява да подаде, защото Гюндоган пресича това подаване към Неймар. Отново Дъмфрис, човек, който играе най-дълго с топката от другия отбор. Фернандо Херо сега опитва да го спре. Тук опонента ни опита с центриране на него беше, с кроспам по-точно. Неймар за Феномена. Феномена
задържа, подава на Неймар. Лапорт се справя добре в защита. Не знам коя е тази карта на Лапорт точно. Не се сещам за някоя по-скорошна. Ван Бастен. Неймар се е върнал чак в защита. Все пак съм на дефендинг. Ясно, че се връщат играчите в защита. Там не успях да изнеса по най-добрия начин топката. Сега Де Бройне. Бернардо Силва се справя с своя съотборник в истинския живот. Феномена. Аз не исках на Окоче да подам там, но няма значение. Маркисио. Опитвам удар отдалеч, но Боно се справя отлично. Въобще не е затруднен даже. Феномена. Родриго сега с топката. Край на първата част. 1-0 за нас. Сърба отново няма намеси. Но все пак това видео, да, главно е за Сърба, но това е просто видео на FIFA Mobile, където игра head-to-head матчове общо взето. Де Бройне, Коч сега. Обаче Инаки Уилямс го спира с цената на нарушение. Не, съжалявам, това беше Ник Уилямс, моя грешка. А не неговия брат и съотборник Инаки Уилямс. Неймар. Окоча Лапорт се справя много добре. Нямам идея обаче коя е тази карта на Лапорт точно. Сега Сърба има шанс за намеса най-после, но не се стига до такава, защото просто опонента не може да докара топката до наказателното ни поле. Най-после го прави с центриране, но Джо Харт лавя каква грешка за малко, но Сърба се справя. Там ето е първата добра намеса на Сърба. След като Джо Харт подаде топката доста рисковано, така да го кажем. Габриел Марадаш сега се справи там. Окоча. Феномена сега. Шанс за второ попадение. Маркисио продължава сам, владее топката, сам срещу вратаря, спасяване на вратаря. Виж, че това беше Бон, да. Точно Бон спасява. Най-после шанс за Сърба. Той не се справя тук сега, забице към Ник Уилямс. Дали пак това няма спривана грешка Сърба? Не, той се справя после отлично, даже феноменално. Много добра работа на Уилямс Сърба там. Опонентът ни извършва смяна. Фил Фолдън към Ник Уилямс сега. Може би трябваше да се затвърди матч с гола на Маркес, но тук рискуваме. Мисля, това беше дуспа за опонента. Тук нямаше никаква дуспа, честно казано. Но щом съдята е отсъдил пропуск на опонента ни, този матч става все по-интересен. Бернардо Силва към Неймар. Неймар продължава напред. Неймар по крилото се продължава Неймар. Отново наказателно поле вече опита да стреля, но Де Бройне го спира там. Тук Сърба с много добра намеса. И край на матча Сърба тук ми направи по-добро впечатление. Да, имаш повече участието, защото опонентът ни беше една идея по-силен. Според мен Сърба се заслужаваше за тези пари. Един доста събиран защитник. Може би ми е малко бавничък една идея, но според мен това не е голям минус. Благодаря ви, че гледахте този клип. Чао и до другия път.